И здравейте хора, вие сте в канала на Friends of Gaming и днес, както виждате, ще правим най-популярното нещо в YouTube. Не се смей предизвикателство. Това е втора част. Ако се разсмея, наказанието ще ми бъде 10 лицеви. И се надявам да не се смея. Така. Телефон ми ще падне. Така, почвам. И сега няма нищо смешно. Това даже е яко. А това е яко. Това не е смешно. Чакайте сега. Чакайте малко. Ще намеря ново вю, защото това не е смешно. Мана, върнах съм. Сега малко да намалим, че няма да ме чувате. Любов ли бе да го опиша? Никола има канал, абонирайте се за него. Само трябва да сета как му беше името. Абонирайте се. Само се сета. Как ще да? Абонирайте се. Другия клип ще ви кажа. Не, това въобще не е на Photoshop. Въобще това не е на 10 см от коляното ми. Въобще. Китайци, как ни мамите. Това малко ме разсмя, обаче не съм се разсмяла така, че да се чуе някакъв звук. Как без пари, бе? Хайде, разсмяхме се. И отиваме да правим светофори. Тук. Оставам ви тук, надявам се да виждате нещо. Само да спра видеото. Така. Лягам за 10. Раз, два, три. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Айде пак отиваме на мястото за снимане. И продължаваме. И сега някой ще настъпи кръка. Не. Добре. Пак не знам корейци ли са, китайци ли са, обаче се правят винаги на идиоти. Те са най-големите идиоти. Ако някой има родина, аз по роднина, някой, който е в Корея или в Китай, извинявам. Ама всеки човек има право за мнение. Ризата ме скъсаме.
Мгм. Какво прави? Гаци дебел ти дава повече предимство. Във всичко. Не точно във всичко, обаче много неща. Котката идва. Не иска. Да. Ако кажеш така... Те имат колона, обаче не... Тя е по-малката. Айде, пак ще правим лица. Шопори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Готово, баба. Пак ли та музичка, бе? Връщаме се на място за снимане. Опа, извинявайте. Майка ми. Сега ще му направя една черта и ще го оставя. Що за тъпа прическа е това? Колко време ще тази клипа? Така, днес трябваше да има епизод на Guns N' Vegas, обаче просто нямам. Не, че нямам възможност, обаче аз снимах клип, обаче YouTube ми каза майната ти няма го кача. И не се качи. И сега ще направя такъв, защото ще направя не се смее предизвикателство, защото се изнервих. Сега ми е тъпо. Това е хартия. Ще се върна след малко. Отивам да пусна една вода. Така, след като пуснах една вода, се върнах. Опа. Чай се. Още мисля за канала на Никола как беше. Сетих се. Last day for fun.
Да. Фън с две Н. Защото той се казва Никола и е решил някъде да му има неговото име. И го е ставил в края на заглавието на канала му и затова с две Н. Поне така беше в клипа му. И отидете, се абонирайте. Толкова пъти се абонирайте, че... то не може да се абонира повече от един път. Иначе вече щях да имам 1 милион абоната. Аз съм по същия начин. Браво. Точно. Муцка. И то е много пешен. Пашион. Смарка на пашон. Това е така. И сега вече ще направим 30 отбори. Не мога да че знам. Утре може да има влог, обаче ако имам настроение, ще има. Ако не, няма има. Защото ще излизаме с Росен и Никола. А канала на Росен се казва Руската БГ. Така, сега да се нагасим. Трябва да спрем видеото, защото няма го гледаме. Така, правим така. Сега и падаме. И почваме. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. Ще чакам да свърши видеото до край. И ще приключим с моето. Това изглежда много вкусно. Не го можеш, само ти мога го яс. Ай, сега го изяш. Прекрасно. Такава усмивка, че направо не съм виждал какво тя. Не го гледате това. Така. Сега. Чакай малко пъти. Чакай да ми направя реклама. Така. Ако видеото ви е харесало, искам да струшите лайк бутона, да се абонирате, да споделите с приятели, да коментирате, иначе няма качвам други видеа. И ще се видим следващия път. Айде, чао!